Време за интервюто. Дума срещу дума. Така изглежда освобождаването на досегашния директор на Пирогов, доктор Валентин Димитров, защото в края на миналия месец здравният министър Христо Хинков оповести одитен доклад, в който се казва, че има финансови нарушения в Пирогов. От болницата обаче контрираха, че не са виждали доклада и че няма нито лев просрочие в Пирогов, дори там е са на печалба. Но ден преди доклада да бъде огласен, здравният министър вече беше подписал заповедта или поне така показват огласени документи. Всичко това днес доведе и до нов срив сред управляващото мнозинство за това кой всъщност взима решенията в кабинет. Доцент Спас Пасков, бив директор на Пирогов, е наш гост тази вечер. Здравейте! Здравейте! Това, което се случва в Пирогов, не се случва за първи път. Ясно е на всички, но какво ви прилича повече? На резултат от една сериозна финансова проверка или на преплитане на политически интереси? Забелязвам политическата неяснота в държавата, която се отразява не само на проблема Пирогов, а ето, проблема здравна каса беше абсолютно същия. Някъде някой нещо е казал, затова ние ще отстраним. Това с отстраняването е предварително взето решение. Мислите ли? Тъй като това е технология. Тази технология вече е отработена и е преповтаряна години наред. Идва нова политическа власт и работи еднотипно. Няма значение лява, дясна, каква е. Новата иска да смени старите управляващи на възлови звена и веднага се изваждат най-лесното, тъй като това е една легенда такава градска, всички болници имат задължения. И веднага се обявява, тази вашата болница има задължение, виновен е директора, затова ние ще го сменим. Всъщност, в среда като българската и с естеството на работа на Пирогов, възможно ли е Пирогов да бъде постоянно в една брилянтна финансова ситуация, управлявана по начин, който да е безукорен във всеки един момент, при всяка една проверка? Това е доста трудно, но ако говорим за реална проверка, ако се прави реална проверка, то могат да се постигнат добри резултати. Въпросът е дали проверката идва с идеята да бъде реална или идва като наказателна. Едни и същи данни могат да бъдат разглеждани по единия и по другия начин. В зависимост от това как ги четете. От това как се четат. И какво искате да покажат тези данни. Добре, какъв е смисълът да се справи всичко това при положение, че действително държавата или този, който я управлява в момента, има правото да каже: благодаря за усилията ви, аз искам да работя с наш екип, нов екип. Но не се говори за това. Може би някаква инерция. Дай да оваляме предишните в катран и пера и по този начин ние ще станем красивите. Не търсиме собствената красота, за да я показваме, а търсим някакво такова решение. Когато човек чете събитията в Пирогов назад, излиза, че има някаква повторяемост. Вижте, доктор Валентин Димитров беше назначен временно за директор от бившия здравен министър професор Асена Сербезова, която отстрани тогавашния шеф професор Иван Поромански заради констатирани нарушения при управлението на болницата. Какво се получава? Още преди да спечели конкурса вече за истинското място на шеф на болницата, Димитров увеличава заплатите в Пирогов, стабилизира финансовото лечебно заведение очевидно до днес или до един период, който е извън проверката от една година. Миналото лято, това лято. Сега, аз за това казвам, че тези проверки, ако искаме да разчитаме наистина на тях, трябва да бъдат някакви външни. Тогава, когато от ведомството, което иска да те смени, идва проверката, тя ще бъде целенасочена. Тя ще търси нещо и ще даже би могла да видоизмени данните. Аз съм виждал такива неща. Едни и същи данни ги тълкуват по такъв начин, че да излезе лошо управление. Ама тогава означава, че този орган, който прави проверката, може да си играе с вас, ако вие сте директор на болницата и с вашата съдба, като нормален професионалист и човек, както си пожелае. Разбира се. И аз се чудя... От кое се разбира? Ама то е точно така. Тези проверки идват точно с такава цел. А тогава, когато искаш наистина... Не забравяйте, извинявайте, че ви прекъсвам, но до това нещо може да стигне дори до прокуратурата. И то най-вероятно ще стигне до там в един момент. Между другото, тъй като
няколко пъти се казва прокуратурата ще провери и ще отстраниме човека, докато прокуратурата проверява. Проверките от прокуратурата, тъй като по мое време е имало, когато аз бях директор, имаше такива проверки. От прокуратурата. По сигнали, по сигнали идва прокуратурата. Изключително коректни бяха тези проверки и излизаха. Ето, за цялото време, в което аз съм бил директор на Пирогов, имаше не по-малко от 5-6 такива проверки и всички излязоха с добър резултат за мен. Тоест, и отпадна. Вие оставате чисти за всяка една от тях. Точно така и нямаше никакъв проблем. Тоест, прокурорите гледат обективно на нещата. Поне това е моето лично впечатление от тяхната работа. Тогава, когато идват обаче подчинени на този, който иска да ме смени лица, те идват с инструкция и те са длъжни да, дори ако трябва и да деформират неща. Ще дам пример. В аптеката единия сигнал, който беше срещу мен, беше, че аз плача, че нямам достатъчно средства, а в същото време в аптеката има лекарства за 400 000 лева. И казват, ето, 400 000 лева стоят замразени. Така? И това звучи като едно свръхнарушение. Mm-hmm. Чувате го по този начин. И така беше и написано. Каква е действителността? За да може да работи една болница, в аптеката трябва да има едномесечен резерв. Тоест, аз трябваше да имам лекарства за някъде около 1,5 милиона, но аз съм ги намалил на 400 хиляди, защото се справях с тези неща. Тълкува се по един начин точно нещото така. И даже след като мина цялата дандания, аз казвах така, ако те бяха компетентни, те можеха да ме обвинят, че аз съм нарушил сигурността на болницата. Айде да ви задам следващия въпрос така. Невъзможно ли е министъра на здравеопазването да е бил заблуден от тези, които са изготвили доклада? Възможно е. Вие отговаряте по обратния начин. Възможно е да е бил заблуден. И това е възможно. Тъй като понякога има на по-ниско равнище, има интереси. Значи, не винаги интересите са пряко свързани с финансов ресурс. Понякога са лични отношения и какво ли не друго можем да говорим. И тогава може да се работи срещу управляващия. Всъщност, не забравяме, може би, нещо, което е много важно. Пациентите, как рефлектира всичко това? Една такава разстройка на болницата върху нейната работа, върху пациентите, които не се интересуват в крайна сметка кой е директора на Пирогов към днешна дата. Голямата беда е, че в момента ние убеждаваме с този тип действие, убеждаваме гражданите на България и потенциалните пациенти, че всъщност в болницата всички се интересуват само от това как да откраднат едни пари, а не как да лекуват. Което е абсолютно невярно. В 100% невярно. Но само това се повтаря. Включително в скоро разговарях за бюджета, който се отпуска в момента за здравеопазване и казах, че прекрасната новина е, че бюджета е с 1 милиард по-голям. Така е. Ако бъде приет. Да, ако бъде приет. Основният въпрос към мене беше, той ще стигне ли до хората или ще бъде откраднат? Не, няма да бъде откраднат. Тези пари са за лечение. Лекарите не крадат тези пари. Те извършват лечението и получават възнаграждение за своята дейност. Доцент Спаско, благодаря ви за вашият коментар. Как ще се развие тази история? Ще каже съда. Лека вечер на всички. До утре.